Ето го и подаването остро на близката града. Възможност за Орлетата 1 на 0. Виталисия Годинскис поднася изненадата. Пирин шокира ЦСК на Густаво Босато. Първи гол, откакто ЦСК играе на националния стадион, който червените допускат. Отклонена топка в близката зона на вратарското поле, продължена по-скоро към далечния край. Истинска суматоха в наказателното поле на ЦСК. Не един, дори двама, трима футболисти на